кипърска организация на туризма в Платрес, като Платрес, пощенски офис. Пощенски офис през Гремио. Има нещо като градинка, паркче. Хареса да това место като Платрес. Кипърците с удоволствие отиват на него. Сега ще излезе тук на... Всъщност главният път, шосето на... Не са отцето, да, да не кажем, той и курорт. И курорт, в който обичат кипърците. Тук хубаво и лято, той е уж е малко по-хладно от другата част на... Уж е малко по-хладно от другата част на Кипър. Уж е поне най-трябва по принцип по презумпция да е по-хладно. Ето, всъщност хладно ли и не. Сега ще покажа самия термометър. 4,46 на 10 юни и температурата е 30 градуса. Преценете сами дали 30 градуса е хладно. Ето, това пак централната уличка на границето. Къде са събрани всичките хотели. А, има си полицейска станция. Police Station Платрес. Това сградата е много китна.